Здравейте отново, скъпи приятели, с въпроси, които сте изпращали на нашата електронна поща. Започвам с въпрос на Станимир Стоянов, който се интересува от подробности относно поставянето на някакво тиксо върху автомобилите, аеродинамичните елементи на колите по време на състезанието в Силверстон. Може ли да внесете малко яснота, какво точно представляват те, защо се облепят тези компоненти и така нататък. Значи, по принцип, използването на тиксо във Формула 1 е една комична дейност, която обаче съпътства състезанията буквално от тяхното създаване преди 70 години. Това е най-бързия начин по някой път да се промени някой профил, да се закрепи дори някакъв елемент и по една или по друга причина продължават да се използват, макар и вече много модерни, много високотехнологични, бих казал, стикери и различни компоненти, с които се работи във Формула 1. Основната причина за използването по някой път на тиксо е, примерно, много бързо да се промени функцията на някой компонент. Ако говорим за аеродинамични елементи, например, с поставяне на тиксо може да се затвори някой процеп въздушен, който оказва един или друг тип въздействие върху работата на колата. Примерно, може да се намали разликата между отделните компоненти на предното крило, без да се налага промяна на ъгъла на атака, което е възможно да се направи. Възможно е също така някой път да се наложи такава промяна и защото отбора не разполага с достатъчно компоненти или, примерно, някои от компонентите са счупени. И най-бързият начин да се реагира буквално в рамките на няколко минути е да се постави някакъв допълнителен елемент. Прочутата гърни флеп лайсна, която се поставя над задния край, примерно на задното криво, едно друго подобно решение. Дан Гърни, прочути американски пилот от 50-те, 60-те години, всъщност е човека, който изобретява това повишаващо притискането устройство. Става дума за една съвсем елементарна геобразна лайсна, най-често от алуминий, която с винтове се е навивала върху даден елемент от корпуса на автомобила. Било то задната част по-късно, нали, след 68-ма година, ръба на крилата и така нататък. Така че това са едни елементи от миналото, които обаче продължават да се използват и в наши дни, защото и до ден днешен в петъчните тренировки екипите използват често пъти крила с гърни флеп и без тази лайсна, за да пробват различни нива на притискане, защото с много малък наглед профил се променя доста сериозно притискането. Често пъти тиксо специално се използва и особено в миналото се използваше почти непрекъснато в промяната на работата на кутиите за подаване на въздух към спирачките, защото само с няколко лепвания на този прочут материал всъщност се намаляваше просвета на въздуха, който влиза за охлаждане на спирачните апарати. А при рязка промяна в температурата, отбори, които не разполага с достатъчен брой различни кутии за вкарване на въздух към спирачките или подобни нови модерни елементи, каквито сега са обект на големия спор между Racing Point и останалите, просто за да намалят потока въздух, тъй като примерно спирачките остават много студени, защото времето се е променило много от петък за събота, механиците просто залепваха малко тиксо върху кутията за подаване на въздух към спирачките и нещата се оправяха. Изглеждат наистина малко странни тези решения, но пак казвам, ефективни са и до ден днешен продължават да се използват. И има още един елемент, който също е възможен. Често пъти с тиксо се прилепят към отделни компоненти на автомобилите във Формула 1 допълнителни сензори. По принцип автомобилът е с 200-250 сензора и те дават различна информация за поведението на колата. Но някой път екип се нуждае от малко допълнителна информация за, примерно, нивото на натоварване в ъгъла на предното крило, и поставят един допълнителен сензор с едно много фино кабелче, допълнително се получава информация за това колко слиза крилото или колко става хоризонтално. Просто такива едни елементи, които
много лесно се монтират и след това се махат, разбира се, след като тренировките приключат с помощта на Тиксо. Така че, мисля си, че в бъдеще ще видим този толкова важен материал във Формула 1 да продължи да се използва. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.